Здравейте хора, аз съм Крис и тук съм пак с сестра ми. И днес имаме третия епизод на Майнкрафт. Здравейте хора, аз казвам Дия. Ето, къщата ми вече изглежда така два. Нали намерихме Iron Gold и си направих панталонки и шапка. Любих едно прасе, докато не бях разпил. Искате ли да си го направим втори етаж на къщата? И там горе. Да. Ето тук е втори етаж. Там ще вземем няколко си неприятели. За така и камъни и така. После ще кажеш. С това ще направим стълби. Отгоре. И трябва 12 стълби. Ето. Готово. Още ни трябва и факли за нашата къща. Няма да правя от тук, от първия етаж до втория стълби. Ще излизаме навън и ще се качваме. Защото ще е малко трудно да направя стълби настрани. Тук и сега почваме настрани. Така, колко квадратите на 2, 3, 4, добре. 1, 2, 3, 4. В коментарите предложете втори етаж. Чест рум ли да е? Да има само чест рум. Или може и да не е чест рум. Той ще е малко по-широк. 4 квадратчета. Не предавайте в коментарите. Чест рум ще го правим. Ако искате, може да си направим нещо като ферма. Само ще ни трябва пшеница и такива неща. Не, знаете ли, във втори етаж няма да е честно. Ще го направим ферма. Сега виждам как ще докараме до там прасета и крави. И такива неща. Едно ще е спасет и крави, другото ще е ферма зеленчуци. Сега ти ще намерим пшеницата и моркови, картофи, репички и такива неща. Готово, втори етаж е почти готов.
Ето ще ни трябва пръст. Чакайте, ще направя една лопата. Дурудурун, дурун. Не пения. Ето лопатата. Ние ще видиме. Ето тази пръст. Извинявайте, много ви нахалства. Тази пръст ще стигне. Не пей. После ще видя, бе. Викни ме, ако искаш. Добре. Така, хора, сестра ми ще си отиде и това е добре. Защото много нахалства, както виждате. Мисля да така 3 реда и да сложим оградки. Да, 3 реда и тук ще сложим оградки, но там ще пускаме животните. Чакайте да ще легна да спа и после. Няма да стигне дървото. Или пък. Ще стигне. Тук ще сложим стълби. Не знам защо. Така. И хора, ще спирам клипа. В другия клип ще видим фермата. И чао!